Twitter, YouTube, ще брат Омбула с една лек, с шар на 4, 3 брат, 2 шар на 4, в Унеча, Protection 3, 3 сета, тук шар на 4 някакви неща, тук в Лък, и тук виждате 2 хейски, 4 минути сила, XP бутълки, да, и това е Омбулата. И абонирайте се за мен, ако ви харесва Омбулата, разбира се. Ако искате да запишете, пишете запис, например, аз пиша, например, към 13, виждате? Така, например, запис, към 13, например, минус, че и към 13, или как ви е името в Майнкрафт. Добре, и това беше от мен. Bye-bye! Fuck you, bitches! Сега се, окей, благодаря.